Комисията за енергийно и водно регулиране ще обсъди днес поскъпването на природния газ с 29,64% от 1 април 2017 година. Първоначалните разчети показват, че синьото гориво ще скочи с близо 30%. Поскъпването на природния газ може да се окаже пагубно за малки и среден бизнес. Тази дюнерджийница в Благоевград работи с газ. Собственикът е грък и веднага след откриването и преди година и половина минава на газ, за да му излязат сметките. За отопление, за обработка на месото, топла вода, за всичко. Служителите тук са малко, едва петима. Собственикът е един от тях. Така спестява разходи от заплати, но най-много спестява от това, че вместо ток използва газ. Това му позволява редовно да дава заплати на хората си и да не вдига цените на предлаганите от него храни. Предстоящото увеличение на газа обаче може да промени това. Смятам, че ще имаме повече разходи. Смятам, че резултата ще е негативен като цяло на самия бизнес, защото е поскъпване. Сега Пабло се на кръстопът – да намали заплатите на персонала си, да вдигне цените на дюнерите или да се лиши от каквато и да е било печалба. Ще направим проучване и ще решим какво ще правим, но нещата не са добре. Окончателното решение за това с колко точно ще поскъпнат парното, топлата вода и тока, енергийният регулатор трябва да вземе на 4 април 2017 година. Следващите няколко месеца Пабус ще трябва да реши остава ли на газ или заведението му ще премине на ток.